Добър вечер, хора, това съм аз, Асос БГ. Днеска станах на 20 години. Абонирайте се за канала и пишете в коментарите, ако още не сте. Това е един нов старт от живота ми с чипс. С чипс, тук си имам мезе и кола назад. Абонирайте се за канала, пишете в коментарите, гледайте ми всичките рубрики, както и рубриката тази вечер и всичките останали. Да, айде. Честит да бъде този ден, в който аз уселнен ги е направил първи клип. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши да отпием глътка кола и водка. Нека Сем да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и така нататък. Аз имах рожден ден, хора, и така. Абонирайте си, пишете в коментарите. Айде, чао. Пичове.